Говори много по всякакви теми, увлича се по история, но е завършил математическа гимназия. Амбициозен, 22-годишен козирог, който упорито се явява за втора година. И успява. Реших отново да участвам, този път с така по-обновени идеи от миналата година. Честно казано, не съм имал някакви специални надежди да се класирам или голямо желание. Всъщност всичко става много бързо, много случайно и то даже тогава понякога хубавите работи стават случайно понякога. Още един неочакван факт за Анатолий е, че с ентусиазма, с който може да защитава исторически личности, той говори и за поп-фолка. За мен е изключително неискрено, когато някой казва мразя чалгата, това е мръсна музика или нещо такова, защото всякакви определения съм чувал. Това са неискрени мнения, по-скоро позорски. Обичам почти всякакви стилове музика. От рок до поп-фолк, което за много хора би било странно. Бих казал, че умея да се забавлявам. Не съм по-различен от почти никой друг в това отношение в днешно време. Къде се забавляваш по-добре, в София или в Шумен? Общо взето няма значение. Зависи дали ще съм с приятелите си. Приятел е думата, която той избира, като трябва да му се сложи етикет. Роден в Шумен, обожава живота в тихия град, но за съжаление смята, че младите хора са принудени да идват в София. Честно казано, не обичам да живея в голям град, за разлика от повечето ми връстници. Лично в личен план аз смятам да си живея в родния си град и дори да помогна да го променя, защото това трябва също да бъде точно насоката в България. Приключил една дълга връзка, в момента Анатолий не е сам, защото има приятели, но не от тези, с които просто да си прекарва свободното време, а заедно градят планове за големи дела. Така са стекли обстоятелства в живота ми, че съм успял да намеря, поне аз така смятам, идеалните приятели, които бих искал. Заедно с моите приятели имаме запланувано нещо, което мислим да направим. Обаче още рано да го споделя. Ще задържим любопитството си до началото на големия избор, за който Анатолий се готви още от сега. След като успях да се класирам, няколко дена размишлявах по участието си, какво да бъде, на къде да го насоча и мисля, че ще бъде доста интересно за зрителите.